по сигнал на вътрешна дирекция, вътрешна сигурност към Министерство на вътрешните работи е започнала проверка, която в последствие е образувано досъдебно производство от Софийска градска прокуратура за организирана престъпна група за лица, които са държавни служители по закона за МВР, а именно началника на управлението в Петрич, районното управление, младши инспектор и инспектор. Делото се разглежда и се работи от Софийска градска прокуратура по предложение на вътрешна сигурност с оглед евентуални зависимости между полицаите на територията на град Петрич и техни колеги, както и да се избегне упреци за обективно разследване, ако се разследва от следователи и прокуратурата в Благоевград. Престъпленията, които се разглеждат, са за подкуп, пране на пари, престъпление против правосъдието. Това са основните престъпления. Аз ще се спра на последното – против правосъдието. Имаме данни, разпити и снимков материал на задържани две малолетни деца, които в хода на работата от страна на разследва, в случая става въпрос за инспекторите, им разследващи, те и двамата са инспектори, са употребили сила спрямо тях, като им е нанесен побой по данни на разпитаните деца и от снимковия материал с кабел или жица. Предполагаме, че е с кабел. Не са спазени абсолютно никакви изисквания на наказателно-процесуалния кодекс лицата да бъдат разпитвани малолетните, дори и да има подозрение, че са извършили кражба, в присъствието на техен родител, представител на детска педагогическа стая и психолог. След което лицата са задържани за 24 часа и в последствие са пуснати. Медицинско са се опитали да се изкарат, но тъй като не са имали достатъчно средства, е направен от дядото на децата снимков материал. Това е престъпление против правосъдието, има си текст. Начин, по който се изтръгват показания от лице с, подчертавам, малолетно, с нанасяне на побой и не само с удари с определен на жица или кабел, а с блъскане главата в бюрото, което ние смятаме, че е недопустимо и сме снели съответните показания. Наказателното производство е образувано в рамките на тази седмица. Образувано е за организирана престъпна група. В рамките на един ден са извършени 26 претърсвания, изземания, обиски и са разпитани до настоящия момент 11 свидетели. От фактическата обстановка, която към момента е установена по наказателното производство, е, че всъщност ръководител на организираната престъпна група се явява началника на полицейското управление в град Петрич, заедно с негови двама служители, които са участници в тази организирана престъпна група, са искали неследваща им се облага, парични средства от различни хора в град Петрич, които са имали заведения, за да ги уведомяват кога ще се извършва проверка, да те да са готови да укрият нещата, които има в заведението и които са противозаконни. Също така са искали и такса спокойствие от различни наркоразпространители, така че да има покровителство над тях и да могат да осъществяват своята дейност по разпространение и продажба на наркотични вещества, като са събрани и доказателства с оглед на това, че един от полицейските служители чрез отдаване на кредити на висока лихва е принуждавал граждани да връщат тези кредити на доста високи
лихви и те съответно не са успели да връщат тези пари и ги е принуждавал да продават свое имущество, апартаменти, коли, за да може да му върнат лихвата, която той е искал за тези кредити, които им отпускал. Също така са установени към настоящия момент и доказателства за това, че един от полицейските служители е предоставил оборудване на друг човек по делото за отглеждане на растения от рода на конопа марихуана, като в рамките на деня за претърсване и изяване, който беше определен, е открита оранжерия с растения от рода на конопа. Към настоящия момент има три лица, които са привлечени в качеството на обвиняем. Началника на районното управление в град Петрич. Той е за ръководител на организирана престъпна група с цел извършване на престъпления против правосъдието, корупционни престъпления, пране на пари и също така престъпления против народното здраве, които се изразяват в разпространение, продажба и отглеждане на наркотични вещества. И още двама обвиняеми, които са за участници в тази организирана престъпна група. Разследването е в начален етап и в момента, доколкото имам информация, се разпитват свидетели. Имайте предвид, че всички от свидетелите изпитват опасения както за здравето си, така и за живота на своите близки, и за бизнесите, които имат, защото са споменали пред екипа от разследващи, че всъщност полицейските служители са им казвали, София е далече, не смятайте, че някой ще ви помогне. И по този начин са оказвали спрямо от тях натиск да се съгласяват на това, което искат от тях, като включително е имало и заплахи за палеж на заведения и на имущество на част от хората, които са били изнудвани. Първоначален сигнал за дейността на въпросните служители, получен в Дирекция вътрешна сигурност в средата на миналата година. Проведени са редица оперативно-издирвателни мероприятия за документиране на тяхната дейност. Искам да отбележа, че не е никак лесно да се работи. Те са действащи служители, познават отлично методите и способите, с които инструментариума, с който се работи в Министерството на вътрешните работи. Благодарение на целенасочената активна работа на колегите, успяхме да документираме редица правонарушения, в резултат на което докладваха материалите Софийска градска прокуратура и всичко, което се случва от тук насетне, е под надзора и ръководството на градската прокуратура. Една година и нещо? Доста да... Пак казвам, че не е лесно да се работи по хора, които са действащи служители, има обективни и субективни затруднения. Не всичко е в готов вид. Събирани са данни, систематизирани са. Пак казвам, проведен е абсолютно целият комплекс от оперативно-издирвателни мероприятия. Целият комплекс, агенти, всичко каквото е необходимо. Работата по случая продължава. Не сме преустановявали работата, разпитват се свидетели, установяват се и граждански лица, които са разпитани и ще продължат да бъдат разпитвани. Колко време този човек е началник на полицията? Мисля, че от април месец тази година. 6 месеца. А какъв е бил? Преди това е бил служител в същото районно управление на друга длъжност. Тоест, докато го разследвате, той се издига. Той се издига, така. Значи разследването е осъществено в условията на конфиденциалност. Аз ви разбирам, ама никой ли не е казал на министъра, че... Значи кадровата политика се осъществяват други служби в Министерството. Нашата работа в повечето случаи е конфиденциална и вече когато стане явна е в ръцете на прокуратурата. Другите двама какви са? Другите двама са служители на районното управление. На същите длъжности са били. Инспектор и младши криминален разузнавач. А по собствено желание е излязъл господина в отпуска? Тук стане ясно, че отпуска. Кой господин?
Да, може да кажете за Сандански, защото министър каза за Сандански. Да, добре, обърках. В хода на работата по документиране на тази престъпна дейност в Петрич индиректно са постъпнили данни за неправомерни дейности, извършвани в районното управление Сандански. Пак казвам, неправомерни дейности, които аз наказателно правна квалификация няма да давам. Постъпили са информации, докладвани са своевременно и това е било в интерес на текущото разследване.